Дай връчет. Е така малко, е така. Не, Мити. Дай го, дай. Дай връчет. Дай връчет, дай. Пуф, паф. Дай връчет. Дай, шукайте в интернет, Като тарикат на... окачи ли в YouTube-овите? Не, като тарикат. Дай. Дай, ай така ма върши. Дай. Ай, Мити. Я вижте това камера. Мити. Къде? Мити, вас пита. Е така малко, Мити. Е така Мити. Това е дългата маса. Ай така малко. Обърни се. Айде, обърни се. Мити е така, Мити. Ай, стигам от това. Мити, Мити, виж е така. я да гледам този клип, стига толкова.